Сега ще приготвим типични за региона на Перу питки арепа се наричат, с бяло царевично брашно. Добавя се сол и пипер. Хубав зехтин добавяме, или такъв, който имате вкъщи. Добавяме малко вода и започваме да го месим. Водата трябва да се поема малко по малко, защото иначе самото тесто не се получава. Може да се яде хем на закуска, хем на обяд, хем на вечеря, в зависимост от плънката, която изберете да вложите вътре. Ето го тестото, за което ви говоря. Мекичко, приятно и то е наистина готово. Изпичането отнема около 5-10 минути, зависимост от дебелината. Наистина, става въпрос наистина на всичко може да ги направите. Хвърлихме се в това предизвикателство изначало, за да покажем на нашата публика нещо по-различно за нашите ширини, пак да кажа. Специфично, като подправки може би и мариноване, много се залагат на специални сортове люти чушки, специални меки сирена от региона. С нашите партньори успяхме да внесем доста от нещата от Перу насам, за да представим наистина адекватно кулинарно пътешествие. Доста от нещата успяваме просто да си ги внесем от Перу, защото вече навлизаме в един момент в нашата кулинарна история, така да кажем, в който просто не е проблем да си вземем продукти, които до сега не са били налични на нашия пазар. Говориме за сирене queso fresco, ахи амарило чушки, ахи рокото. Това са специфични неща, които са просто там за региона, но ние успяваме да си ги внесем с полети, идват до нас, което е интересно. Примерно имаме една яхния от киноа, която предлагаме с сирене queso fresco. Не е трудно, но просто е нещо, което може би няма да се човек да се изготви вкъщи. Интересно е, дресингите са много нетипични, с люти чушки, с кориандър, лайм. Така са направени нещата, че може би да прилегнат до вкуса на всеки. Много деликатно месо за приготвяне. Мариноваме го предварително с лайм, кориандър, чили чушки, сол, пипер и още малко чили сухо за допълнителен удар да има. Обръщаме опашката наобратно, прокарваме пръст леко под долната част на опашката. Минаваме с ножицата покрай крачетата от едната страна, от другата страна. Издърпваме, за да освободим самата опашка. Впоследствие прокарваме пръст леко отгоре и самата опашка започва да излиза. Издърпваме. Тя е готова. Това ни е месото. Хубаво е да разцепите горната част на ципата, оранжевата, защото тя става малко по-жилава, впоследствие се премахва доста по-лесно, когато е срязана. Така приготвената опашка слагаме в маринатата. За поне час трябва да престои. След това печем на 175 градуса за 12-13 минути, може и повече, зависимост от размера на опашката. Ето го и крайния продукт. Можете ли да ни кажете от Латинска Америка ли си набавяте продуктите? Да, успяваме да си набавим голяма част от тях, защото авокадо, манго и тези неща идват от Перу, както и боровинки. Другите неща просто успяваме да ги набавим посредством тях. Успяваме да си набавим месо от Бразилия и от близки на региона Аржентина. Какъв тип месо? Телешко. Работим с телешко за карнавала. Има опашки от лобстър, но те са от щата Мейн. Колко време отнема приготвянето на едно типично латиноамериканско ястие? Зависи от половин час до час. Зависимост колко време трябва да се мариноват. Ако става въпрос за меса, хубаво е поне час или цяла вечер. А за салатите, можете ли да ни разкажете нещо? Какви зеленчуци включват? Салатите са много интересни. Между боб, царевица, маслини, царевица, може би се повтарям, лук, салата романа, много ситно нарязани са всичките и пак казвам, дресинга е нещото, което ги отличава за нашата публика. Но във всичките предимно се съдържат авокадо. Типични за региона салати може би са повечето с картофи, но ние заложихме на нещо по-свежо и ще ги видите.
Точно две такива парчета излизат, около килограм и 100, килограм и 200 всяко от едно теле. Това е между гърба и бута последната част. Мазнината, която е отгоре, задължително трябва да остане, за да остане този вкус, който е в пиканията. Много е важно. Ето. Минаваме един път. Минаваме насам втори път. Фално има една бяла ципа, която трябва да бъде отстранена, защото тя е трудно се дъвче, така да го кажем. И ето е нашата почистена пикания. Хубаво е да... Ето виждате, на сухо го втриваме в месото. Защо използваме само такива подправки? Това месо и от това породисно животно, изпичайки го, запечатваме го сега от едната и от другата страна, след това го печем бавно за около час и с един сос чимичури, друго не ви трябва. Казахте люти чушки. Какви обаче други подправки се използват, освен чилито? Кориандър, пак да кажа, много се използва, лайм. Това са неща, които се балансират едно друго. Във всичките горе-долу неща има чесън, лук. Това не е нетипично, но пак да кажа, кориандър и лайма малко са не за всеки. А за десертите какво бихте ни казали? Десертите са много интересни. Започнахме да правим бригадейро, бомбони, рафаело, типични за региона. Пай с папая също правим. Неща, които да са близки до нашата публика, но да докоснем и тази част на света. А какви са отзивите на българите, които консумират тези ястия? Фантастични. Много са доволни. Наистина. Бих посъветвал всеки един да дойде, за да опита, за да види какво. Едно кулинарно пътешествие да направим заедно с него. Така, време е да обърнем нашето месо. Мисля, че е запечатано добре от едната страна. Така че виждате как се получава. Буквално му трябва 2-3 минути от тази страна и го мятаме във фурната за около час. Или, пак казвам, до достигане на 52 градуса вътрешна температура. Месото става наистина страхотно. На Палмс карнавал имаме изключителни ястия на шиш, приготвени по типични за региона методи. Технология на варене. Използваме конвектомата за тази част от производството на октопода. В зависимост от големината на октопода имаме различен период на варене, но е около час и 30 минути. И октоподът става наистина страхотен. Рецептата тази е наистина семпла, но перуанците са дали едно интересно име на ястието – пулпо ал оливо, което буквално преведено означава октопод с маслини. Когато продуктите и методът на приготвяне са правилни, успехът е винаги на лице. Идеята нашата беше хем да кръстосаме перуанска, бразилска и щипка азиатска кухня, защото към момента ми е на сърце. И се получава нещо много различно. В последно време тенденциите в кулинарията са наистина просто смесване на вкусове от различни типове кухня. Започваме от октопод. След запичането на барбекю глазираме с сос от таджаска маслини, домашно приготвена майонеза, лайм задължително и малко сол и пипер. Това е наистина, резултатът е повече от страхотен. Мароканският октопод наистина е най-хубавия, който се предлага на нашия пазар. Звездата на Палмс карнавал. Освен, че е важно месото да е хубаво, освен, че е важно марината да е хубава, важно е и самото барбекю и въглищата да са наистина хубави. Пак казвам, това е трилогията, която гарантира страхотен вкус. Малко от едната страна на октопода, малко от другата на телешко, че му трябва малко повече време. И след малко пътуват към вас на Палмс карнавал. Очаквайте ги!